Най-голямата сила, която може да ни пороби, не идва отвън, а отвътре. Това са нашите собствени емоции. Всички сме усещали влиянието на неконтролируемия гняв, всепоглъщащата тъга или парализиращия страх. Тези емоции могат да се появят като бури, бързи и яростни, и да ни отнесат далеч от вътрешния ни мир. Когато позволим на емоциите си да диктуват хода на живота ни, ставаме роби на случайността, а истинската свобода се превръща в далечен мираж. Животът се превръща в бойно поле на вътрешни конфликти, в което емоционалните ни реакции ни карат да губим контрол, яснота и посока. Но съществува път към истинската свобода. Свобода, която не зависи от външните обстоятелства или от моментните емоционални колебания. Стоическата философия ни учи, че истинската сила не е в това да избягваме или потискаме емоциите, а да ги управляваме. Истинската мощ идва от способността да запазим спокойствие сред бурята, да останем непоколебими, дори когато светът около нас изглежда разпадащ се. Стоицизмът ни предлага радикално преобразяваща гледна точка. Не сме длъжни да бъдем роби на своите чувства. Можем и трябва да бъдем господари на емоциите си. Ключът към тази трансформация е да осъзнаем, че сме нещо повече от своите емоции. Ние сме повече от страха, който изпитваме, повече от гнева, който ни завладява. Ние сме същества, способни на разум, разсъдливост и мъдрост. Приемайки стоическото мислене, можем да развием способността да възприемаме емоциите си като временни реакции, а не като абсолютни истини, които ни управляват. Така се научаваме да вземаме решения не въз основа на чувствата си, а на разума и добродетелта. Ставаме като здрава скала сред бурно море, непоколебими пред предизвикателствата, които срещаме. В този текст ще разгледаме 10 основни принципа на стоицизма, които ще ви помогнат да преобразите живота си, превръщайки ви в хладнокръвни, невъзмутими и свободни от емоционалните окови, които ви задържат. Чрез това пътешествие ще се научите да се освободите от тиранията на емоциите и да живеете с повече мъдрост, баланс и вътрешна сила. Пътят няма да е лесен, но наградата ще бъде живот, изпълнен с истинска свобода и спокойствие. Първи. Разбирането, че емоциите не са реалности, а реакции, е първата стъпка към постигането на вътрешен мир. Емоциите ни не са отражение на реалността, а са автоматични реакции на външни събития, които често се случват извън нашия контрол. Когато не осъзнаваме това, лесно можем да се окажем в плен на нашите чувства, вярвайки, че те са отражение на истината. Но всъщност, както философът Епиктет ни напомня, не са нещата, които ни се случват, които ни тревожат, а нашето мнение за тях. Тази проста истина разкрива основата на емоционалното ни робство. Ние често вярваме, че чувствата ни са неизбежни, но всъщност те са само резултат от нашата интерпретация на случващото се около нас. Емоционалната ни реакция към събитията не е абсолютната истина, а перцепция, която се формира от нашето мислене. Когато позволяваме на тези емоции да определят нашето възприятие за реалността, се оказваме под тяхно влияние, без да разпознаваме, че те всъщност са временно явление. Нашите чувства идват и си отиват, те не са постоянни. Това, което е постоянно, е нашата способност да контролираме как ще реагираме на тези емоции. Съществува огромна сила в осъзнаването, че ние имаме избор как да отговорим на ситуацията и че тези отговори не трябва да бъдат диктувани от импулсите ни. Емоциите са като вълни в океана. Те могат да бъдат мощни и да изглеждат като нещо, което трябва да се следва, но всъщност са само преходни. Когато разберем, че емоциите са реакция, а не реалност, можем да започнем да се отдалечаваме от тях и да ги наблюдаваме, а не да се оставяме да бъдем водени от тях. Същността на стоицизма е именно в този процес на осъзнаване. Ние не можем да контролираме какво ще ни се случи, но можем да управляваме как ще отговорим на него.
Това ни дава истинска свобода, защото освобождаването от емоционалното влияние не означава да бъдем безчувствени, а да бъдем в състояние да взимаме решения на базата на разума, а не на емоциите. Няма значение колко силни или интензивни могат да бъдат чувствата ни в даден момент. Истинската сила идва, когато осъзнаем, че тези чувства са резултат от нашата мисловна интерпретация и не трябва да контролират нашите действия. Стоицизмът ни учи, че ако се съсредоточим върху възможността да контролираме реакциите си, ще започнем да разбираме, че самото усещане за тревога, гняв или страх е нещо, което може да бъде разбрано и управлявано. Това е ключът към постигането на вътрешен мир. Не да се опитваме да потискаме емоциите, а да ги разпознаваме и да се научим да се освобождаваме от тях. Ние, като индивиди, можем да изберем дали да бъдем под властта на тези емоции или да ги наблюдаваме с дистанция. Ще дойде момент, в който ще разберем, че истинската свобода идва, когато спрем да се идентифицираме с чувствата си и започнем да се отнасяме към тях като към състояния на ума, които не определят нашето поведение. Този процес на дистанциране от емоционалните реакции ще ни позволи да разширим нашето възприятие за света и да започнем да действаме с по-голяма яснота и спокойствие. Стоицизмът е философия, която ни учи как да станем господари на нашите реакции, а не техни роби. Чрез практиката на самообладание можем да постигнем състояние на вътрешно спокойствие, в което нашите емоции вече не ни контролират. Когато разберем, че емоциите не са нещо, което ни определя, можем да започнем да се развиваме в истинска сила, която идва не от външните обстоятелства, а от вътрешното ни убеждение в нашата способност да реагираме по начин, който е в съответствие с нашите ценности и принципи. Няма по-голяма свобода от тази, която получаваме, когато разберем, че нашето възприятие на реалността е напълно под наш контрол. Няма по-голяма сила от тази, която идва, когато не се позволяваме да бъдем управлявани от външния свят и вътрешните си емоции. Емоциите ще бъдат винаги част от нашия живот, но те не трябва да бъдат това, което ни движи. Стоицизмът ни предлага пътя към тази свобода и сила, чрез разбирането, че ние контролираме нашите реакции и действия, а не нашите чувства. Същността на стоицизма е в осъзнаването, че не трябва да бъдем дефинирани от емоциите си. Когато започнем да прилагаме тези принципи в живота си, ще установим, че сме способни да преодолеем дори най-силните бурии на чувствата си. В края на краищата, силата идва не от липсата на емоции, а от способността да управляваме как реагираме на тях, запазвайки нашето вътрешно спокойствие. Второ, изкуството на самоосъзнаването. Да наблюдаваме нашите емоции е един от основните принципи на стоицизма. Въпреки че често се оставяме да бъдем повлияни от моментни емоции, философията на стоицизма ни призовава да се научим да наблюдаваме своите чувства, а не да се поддаваме на тях. Тази практика ни позволява да направим крачка назад и да видим емоциите за това, което те наистина са – временни реакции, които не трябва да управляват нашето поведение и действия. В момента, в който започнем да се дистанцираме от тях, започваме да разпознаваме тяхната мимолетност и да разбираме, че те не са нещо, което трябва да контролира нашия живот. Когато се научим да наблюдаваме емоциите си, ние получаваме възможността да имаме контрол над тях, вместо да бъдем управлявани от тях. Вместо да се оставяме на гнева, тревогата или разочарованието да определят нашите реакции, ние започваме да ги осъзнаваме и да избираме как да отговорим на тях. Това изисква дисциплина и вътрешна сила, но с времето ще разберем, че тази дистанция е ключът към по-добър живот и повече спокойствие. Както Марк Аврелий пише в своите медитации, първото нещо, което трябва да направиш, когато се събудиш, е да си спомниш, че ще се срещнеш с хора, които ще бъдат трудни, егоистични и несправедливи, но не позволявай това да нарушава твоя мир.
Това е основният принцип, върху който стоицизмът изгражда своето учение. Хората и събитията около нас може да ни повлияят, но това не трябва да нарушава вътрешното ни спокойствие. Ние имаме правото и отговорността да изберем как да реагираме. Стоицизмът ни учи, че наблюдението на нашите емоции е един от най-важните елементи на самоконтрола. Когато разпознаем, че всяка емоция, която изпитваме, е просто резултат от начина, по който интерпретираме събитията, ние започваме да се освобождаваме от тяхната власт. Нашето възприятие за реалността не е абсолютна истина, а личен избор, който можем да променяме чрез внимателност и осъзнатост. Възможността да наблюдаваме своите чувства с дистанция е основата на личната ни сила и свобода. Тази самоосъзнатост ни позволява да не се идентифицираме с нашите емоции, а да ги възприемаме като просто нещо, което преминава през нас, като вълни в океана. Чувствата идват и си отиват, но това, което остава, е нашето решение как да отговорим на тях. В моменти на стрес или гняв можем да се спрем и да помислим каква е причината за тези емоции и как можем да реагираме по начин, който ни носи вътрешно спокойствие и мир. Когато започнем да наблюдаваме чувствата си без да се поддаваме на тях, ние започваме да придобиваме власт над тях. Емоциите, когато не се наблюдават внимателно, могат да ни завладеят и да ни изтласкат от нашия път. Но когато се научим да ги виждаме и разпознаваме като преходни реакции, можем да останем центрирани и спокойни. Това не означава да отречем емоциите си, а да ги приемем като нещо временно, което можем да наблюдаваме без да се идентифицираме с тях. Стоицизмът учи, че не трябва да се чувстваме притиснати от емоциите, а да ги наблюдаваме обективно и да избираме нашите реакции. Когато успеем да постигнем тази дистанция и да не позволяваме на емоциите да доминират, ние започваме да живеем по-съзнателно. Вместо да действаме импулсивно или да се отдадем на реакциите на момента, ние започваме да действаме с мисъл и внимание. Това ни позволява да поддържаме вътрешен мир, дори когато външният свят се разклаща около нас. Отнасяйки се към емоциите си с по-голяма самоосъзнатост, ние започваме да се освобождаваме от тяхното влияние. Те не са нищо повече от реакции на външни обстоятелства, които можем да наблюдаваме и избираме как да интерпретираме. Стоицизмът ни учи, че няма нужда да бъдем жертви на емоционалните бури, които понякога се развихрят вътре в нас. Вместо това, можем да бъдем наблюдатели на тези бури, да ги разпознаваме, да ги разбираме и да реагираме с мир. В края на краищата, самоосъзнаването е пътят към истинската свобода. Когато наблюдаваме нашите емоции, без да се оставяме да бъдем определяни от тях, ние започваме да осъзнаваме, че имаме властта да изберем нашия отговор на всяка ситуация. Това не означава да отречем чувствата си, а да се научим да живеем с тях, като ги наблюдаваме с яснотата на разума и спокойствието на сърцето. 3. Практикуването на емоционално дистанциране не означава да потискаме или да отричаме нашите емоции, а да създадем дистанция между нас и тях. Стоицизмът не ни призовава да бъдем безчувствени или да се опитваме да блокираме чувствата си, а напротив, той ни учи да бъдем наблюдатели на нашите емоции, да ги признаем, но да не се оставяме те да ни контролират. Това е като да гледате сцена от филм. Можете да усетите емоцията на момента, но знаете, че сте извън действието и че не сте част от него. Тази дистанция ви позволява да запазите яснотата на разума и да не бъдете водени от първичните си реакции. Емоциите могат да бъдат мощни и завладяващи, но когато създаваме дистанция между себе си и тях, започваме да възприемаме ситуацията по-обективно. Когато се потопим изцяло в емоциите си, ние рискуваме да реагираме импулсивно, което често води до решения, които съжаляваме по-късно. Стоицизмът ни учи да наблюдаваме емоциите си, без да им позволяваме да диктуват нашето поведение.
Чрез практиката на емоционално дистанциране можем да се върнем към разума и да предприемем действия, които са в съответствие с нашите дългосрочни цели и ценности. Можем да започнем да практикуваме това дистанциране като първа стъпка към самоконтрола. Когато се появи силна емоция, вместо да реагираме веднага, да си дадем малко време, за да осъзнаем какво точно чувстваме и защо го чувстваме. Това време за размисъл ни дава възможност да изберем отговор, който не е повлиян от страха, гнева или разочарованието. Чрез тази практика започваме да разпознаваме емоциите като нещо временно и мимолетно, което няма да определи нашето поведение. Емоциите ще се появяват винаги в живота ни, но това, което ние можем да контролираме, е начинът, по който реагираме на тях. Когато разпознаваме, че емоциите не са нищо повече от химически реакции в тялото, можем да започнем да се дистанцираме от тях и да ги разглеждаме като обективни факти, а не като нещо, което ни определя. По този начин ние възстановяваме властта над себе си и можем да вземаме по-разумни решения, които не са толкова повлияни от момента. Това дистанциране не означава да бъдем студени или безчувствени. Напротив, то ни позволява да чувстваме пълноценно емоциите, без да бъдем под тяхното влияние. Когато не се оставяме да бъдем управлявани от тях, можем да преживяваме чувствата си по начин, който ни дава силата да останем спокойни в трудни моменти. Стоицизмът не ни учи да потискаме емоциите, а да се научим да ги наблюдаваме с яснота и да избираме как да реагираме на тях. Когато постигнем тази емоционална дистанция, започваме да се чувстваме по-силни, защото вече не сме просто жертви на нашите чувства. Ние вече можем да изберем как да отговорим на всеки момент, вместо да реагираме автоматично на емоциите си. Това е основата на вътрешната сила – да не бъдем управлявани от импулсивни реакции, а да взимаме решения, които са в съответствие с нашите дълбоки принципи и цели. Тази практика на дистанциране също ни дава пространство да разберем какви точно емоции изпитваме и защо. Когато започнем да анализираме своите емоции, става по-лесно да разберем какви са техните корени и как да се справим с тях по здравословен начин. Например, ако се чувстваме гневни, можем да се запитаме какво е причината за този гняв. Има ли начин да подходя към ситуацията по различен начин? Това ни дава възможност да се справим с емоциите си, вместо те да се справят с нас. Това дистанциране ни помага и да бъдем по-състрадателни към другите. Когато не позволяваме на емоциите си да диктуват нашето поведение, можем да подходим към хората с по-голямо разбиране и търпение. Вместо да реагираме на техните действия с гняв или разочарование, можем да отговорим с конструктивен подход, който ще доведе до по-добри резултати и по-добри отношения. Стоицизмът ни учи, че емоциите не трябва да управляват нашия живот. Практикуването на емоционално дистанциране е начинът, по който можем да възстановим контрол върху нашето вътрешно състояние и да започнем да живеем по-осъзнато и с повече сила. Когато не позволяваме на емоциите да ни водят, а вместо това ги наблюдаваме с дистанция, ние започваме да правим по-добри избори и да изграждаме живот, който е в съответствие с нашите най-дълбоки убеждения и цели. Чарто, истинската сила не идва от избягване на чувствата или от това да бъдеш безчувствен. Тя идва от способността да контролираш реакциите си, дори когато се намираш в бурята на емоциите. Автоконтролът не означава да не изпитваш емоции, а да можеш да реагираш на тях с спокойствие и разум, а не с импулсивност. Когато владееш своите реакции, ти започваш да имаш контрол върху своето поведение и съответно върху своя живот. Това е основата на стоическата философия – да не позволяваме на външните събития да управляват нашите вътрешни реакции. Същността на истинската сила е в умението да запазиш спокойствие в трудни ситуации.
Стоицизмът ни учи, че всяко събитие е неутрално по своята същност. Нашата реакция към него определя как ще се почувстваме и как ще действаме. Когато реагираме импулсивно, често съжаляваме за действията си, защото те не отразяват нашите най-добри намерения. Автоконтролът ни дава възможността да останем верни на нашите ценности, без да позволяваме на емоциите да ни водят по пътя на съжалението. Сенека, един от най-големите стоически философи, казва: истинската великодушие е да останеш непоклатим, независимо от външните обстоятелства. Това изречение обобщава напълно стоическото разбиране за величие. Това не означава да бъдем безразлични или студени, а да можем да запазим вътрешно спокойствие, дори когато външният свят е в хаос. Трябва да се научим да не се поддаваме на бурите около нас, а вместо това да останем стабилни и фокусирани върху това, което можем да контролираме – нашите мисли и действия. Автоконтролът е основната стъпка към личната сила. Когато се научим да не реагираме на всяко вълнение в нашите чувства, ние започваме да избираме нашите реакции, вместо да бъдем контролирани от тях. Това е процес, който изисква практика и постоянство. Колкото повече се опитваме да запазим спокойствие, дори когато сме поставени в напрегнати ситуации, толкова по-силни ставаме. Тази практика на самоконтрол ни дава власт не само върху емоциите, но и върху нашите действия и мисли. Няма да бъде лесно да усвоим този принцип. В живота има безброй ситуации, които ще ни изпитат, ще ни изкушат да реагираме с гняв, страх или тревожност. Но истинският стоик не се отказва от спокойствието си в такива моменти. Вместо това той приема тези предизвикателства като възможности да усъвършенства себе си. Във всяка трудност има шанс да развием самоконтрол и да се изправим по-силни пред следващото изпитание. Стоицизмът ни учи, че не можем да променим външните обстоятелства, но можем да променим начина, по който реагираме на тях. Когато осъзнаем това, започваме да освобождаваме себе си от външните влияния, които ни водят към хаос. Нашият мир не трябва да бъде зависим от това, което се случва около нас, а от начина, по който ние сами избягваме да се поддаваме на тези влияния. Това е истинската сила – да останеш спокоен, въпреки че не можеш да контролираш всичко. Развиването на автоконтрол е не само начин да останем спокойни, но и начин да укрепим характера си. Когато запазим спокойствие в моментите на стрес, ние започваме да изграждаме вътрешна сила. Това е начинът, по който можем да израснем като личности, да ставаме по-добри и да се научим да се изправяме срещу трудностите на живота с смелост и мъдрост. Вътрешната сила, която произлиза от автоконтрола, е нещо, което няма да ни бъде отнето, независимо от външните обстоятелства. Автоконтролът не е само емоционално усилие, той също така включва умствено усилие. Това е способността да променяме нашето възприятие за света и да не позволяваме на нашите първоначални импулси да ни водят. Въпреки че е трудно, това е нещо, което можем да развием чрез практика и самодисциплина. Всеки ден, когато успяваме да реагираме спокойно на стресови ситуации, ние укрепваме тази мускулна сила на вътрешната дисциплина. Стоицизмът ни предлага път към истинската свобода чрез самоконтрол. В този процес ние започваме да разбираме, че истинската сила не е в контролирането на външния свят, а в контролирането на нашите вътрешни реакции. Само когато се научим да реагираме с разум и спокойствие, ще започнем да живеем живота, който истински желаем, живот, воден от мъдрост и вътрешна сила, а не от импулсите на моментите. 5. Стоицизмът ни учи да правим ясна разлика между това, което можем да контролираме, и това, което не можем. Животът е пълен с неща, които са извън нашия контрол, като действията на другите хора, събитията, които се случват около нас, или предизвикателствата, които срещаме на пътя си. Но въпреки че тези външни фактори не зависят от нас, ние все пак имаме власт над това как ще реагираме на тях.
Тази разделеност е основата на стоическата философия, защото тя ни дава възможност да останем спокойни и съсредоточени, независимо от обстоятелствата. Когато разпознаем, че има неща, които не можем да променим, но също така разпознаваме, че можем да изберем как да реагираме на тях, започваме да усещаме истинската свобода. Свободата не е да се опитваме да контролираме всичко около нас, а да контролираме себе си, когато се изправим пред нещо, което не можем да променим. Когато приемем факта, че има неща извън нашия контрол, започваме да пестим енергия и усилия, като не се борим с неща, които не можем да променим. Не можеш да промениш вятъра, но можеш да настроиш платната, казва един древен мъдрец. Това изречение обяснява философията на стоицизма по един прост и ясен начин. Вятърът символизира обстоятелствата, които не можем да контролираме, а платната символизират нашите реакции и избори. Въпреки че не можем да променим посоката на вятъра, можем да направим така, че платната да ни отведат в желаната посока. Това е начинът, по който стоицизмът ни учи да се адаптираме към живота, чрез контрол на нашето отношение и реакции, а не чрез опит да променим неща извън нашия обхват. Когато започнем да приемаме, че има неща, които са извън нашия контрол, получаваме освобождение от натиска да променяме всичко около нас. Животът става по-лесен, защото започваме да се фокусираме върху това, което действително можем да променим – нашите мисли, решения и действия. Например, ако срещнем трудности или пречки на пътя си, можем да изберем да се справим с тях с спокойствие и разсъдителност, вместо да се отдадем на гняв или разочарование. Това не означава да се отказваме от усилията или да бъдем безразлични към живота около нас. Напротив, това означава да вложим усилията си в онези области, които са под наш контрол, а не да губим време и енергия за неща, които не можем да променим. В стоицизма важен е фокусът върху вътрешния мир и разума, вместо върху външните събития и как те се развиват. Когато се освободим от напрежението да контролираме всичко, започваме да действаме с по-голяма яснота и ефективност. Това осъзнаване на разликата между контролируемото и неконтролируемото ни дава възможност да изберем как да се справим с стреса и трудностите в живота. Не можем да предотвратим, че ще срещнем трудности, но можем да решим как ще реагираме на тях. Стоицизмът ни учи, че нашите реакции определят нашето изживяване, а не външните обстоятелства. Когато научим да приемаме, че някои неща са извън нашия контрол, ние започваме да се фокусираме върху това, което можем да променим – вътрешния си мир и своето поведение. Стоицизмът ни призовава да се освободим от илюзията, че всичко около нас трябва да бъде точно така, както искаме. Животът не е нещо, което можем да планираме до най-малките детайли, но можем да изберем как да реагираме на всеки момент, как да приемем случващото се и как да се адаптираме към новите обстоятелства. Това осъзнаване ни дава мощен инструмент за живот без стрес и ненужно напрежение. Когато разберем какво можем да променим и какво не можем, започваме да изживяваме живота по начин, който е по-балансиран и по-малко зависим от външни фактори. Разликата между това, което можем да контролираме, и това, което не можем, е фундаментална за вътрешния мир. Когато се фокусираме само върху тези неща, които зависят от нас, се освобождаваме от ненужни притеснения и стрес. Това ни позволява да подходим към живота с яснота и мир. И вместо да се борим срещу неизбежните обстоятелства, започваме да намираме начини да живеем в хармония с тях, като се адаптираме и реагираме с разум и спокойствие. Когато започнем да приемаме, че има неща извън нашия контрол, ние започваме да се освобождаваме от ненужните тревоги и започваме да действаме с повече увереност. Стоицизмът ни учи, че истинската сила идва не от опита да променим всичко около нас, а от способността да се адаптираме и да се фокусираме върху вътрешния мир и разума.
Чрез тази практика на приемане, ние можем да изживеем живота с повече спокойствие, без да бъдем изцяло зависими от това, което се случва извън нас. 6. Всяко предизвикателство е възможност за растеж, за развитие на сила и мъдрост. Животът е изпълнен с трудности, но тези трудности не трябва да бъдат възприемани като пречка, а като шанс за личен напредък. Когато емоциите ни завладяват, започваме да се чувстваме слаби и уязвими, готови да се предадем на обстоятелствата. Но истинският стоик не вижда в трудностите заплаха, а възможност за укрепване. Когато научим как да приемаме предизвикателствата с яснота и спокойствие, започваме да израстваме в сила и зрялост. Марк Аврелий в своите медитации казва: „Това, което ме тревожи, не са събитията, а моята реакция към тях“. Това е основният принцип на стоицизма. Не събитията в живота ни определят как ще се чувстваме, а начинът, по който реагираме на тях. Когато реагираме с гняв, страх или безсилие, ние сме само жертви на тези емоции. Но когато се изправим пред трудността с разсъдливост и спокойствие, не само че овладяваме емоциите си, но и откриваме нови начини да растем и да се усъвършенстваме. Предизвикателствата в живота ни предлагат уникална възможност да се развием. Всеки труден момент е шанс да укрепим вътрешната си сила и да докажем на себе си, че можем да се справим с всичко, което животът ни поднесе. Стоицизмът ни учи да се изправяме срещу трудностите не с отчаяние, а с мъдрост и увереност. Когато разберем, че всяка трудност е урок, който ни помага да растем, започваме да приемаме живота по-смело и с повече решителност. Вместо да се оплакваме от предизвикателствата, които ни се случват, ние трябва да ги виждаме като възможности за развитие. Когато се изправяме срещу проблеми с увереност и решителност, ние се изграждаме като личности. Стоицизмът ни насърчава да не се страхуваме от трудностите, а да ги приемем като част от нашия път към самоусъвършенстване. Това е основата на стоическата философия. Всичко, което ни се случва, има потенциал да ни направи по-силни, ако реагираме с правилната нагласа. Трудностите в живота, макар и неприятни в момента, ни учат на ценни уроци. Те ни помагат да осъзнаем как да реагираме по-зрело и по-осъзнато. Когато изпитанията дойдат, те не трябва да ни водят към отчаяние, а към вътрешна трансформация. Всеки път, когато преодоляваме нещо трудно, ние ставаме по-силни и по-мъдри. Това не само ни помага да се справим с бъдещите предизвикателства, но и ни изгражда като хора. Един от основните принципи на стоицизма е, че не трябва да бъдем завладени от емоциите си, особено когато се изправяме пред трудности. Вместо това трябва да се опитаме да запазим спокойствие и яснота, което ни дава възможността да се учим от всяка ситуация. Когато не се оставяме да бъдем управлявани от страха или гнева, започваме да търсим решения и да извличаме уроци от всяко предизвикателство. По този начин ние не само че преодоляваме препятствията, но и се развиваме чрез тях. Възприемането на трудностите като възможности за растеж ни освобождава от негативните емоции и ни дава вътрешна сила. Колкото повече трудности преодоляваме с увереност, толкова по-силни ставаме. Това е един от основните принципи на стоицизма. Не става въпрос за избягване на трудностите, а за това как се изправяме срещу тях. Когато се научим да възприемаме всяко препятствие като шанс да станем по-добри, започваме да гледаме на живота с различни очи. Стоицизмът ни учи да бъдем благодарни за трудностите, които срещаме, защото те ни дават шанс да покажем нашата сила и мъдрост. Вместо да се оплакваме от живота, трябва да се научим да възприемаме всяко предизвикателство като нещо, което ще ни помогне да израснем. Това е начинът, по който стоицизмът ни подготвя за живота. Той ни учи, че не е важно какво ни се случва, а как реагираме на него. Няма значение колко труден е животът или колко предизвикателства срещаме. Всеки момент на болка или страдание може да се превърне в възможност за вътрешен растеж.
Ако възприемаме трудностите като възможности да се усъвършенстваме, започваме да разкриваме истинския потенциал в себе си. Стоицизмът ни помага да видим това и да се научим да приемаме живота във всичките му форми, включително и най-големите му изпитания. Трудностите и предизвикателствата са неизбежни, но как ще се изправим срещу тях, зависи от нас. Когато започнем да ги възприемаме като възможности за растеж, не само че ще станем по-силни, но ще изградим живот, който е по-успешен и по-смислен. Това е истинската същност на стоицизма – да се изправим срещу живота с мъдрост, сила и решителност и да излезем от всяко изпитание по-силни и по-мъдри. 7. В сърцето на стоицизма стои практиката на добродетелта. Това не е само философска концепция, а основен принцип, който ръководи живота на истинския стоик. Да бъдеш добър, справедлив, смел и умерен не е само морална цел, но и начин на живот, който води до вътрешен мир и стабилност. Практикувайки тези добродетели, ние създаваме основата за един живот, който не се поддава на външните буря и изпитания. Когато се фокусираме върху добродетелта, ние укрепваме вътрешната си сила и се учим да оставаме спокойни, дори когато срещаме трудности. Емоциите, които ни разтърсват и ни отклоняват от нашия път, често се появяват, когато губим фокус върху тези основни добродетели. Когато се оставяме да бъдем водени от желанието за бързо удовлетворение или от нашите страсти, лесно губим равновесието си. Раздразнението, гневът, завистта, всички тези емоции се появяват, когато се отклоним от добродетелите на разума и самоконтрола. Стоицизмът ни учи да се въздържаме от тези разрушителни емоции и да се стремим към вътрешна хармония чрез практикуване на основните добродетели. Доброто, справедливостта, смелостта и умереността не са само абстрактни идеи. Те са практики, които изискват ежедневни усилия. Да бъдеш добър не е само да извършваш добри дела, а и да водиш вътрешен живот на честност и състрадание. Да бъдеш справедлив означава да се отнасяш към другите с уважение и почитание, без да позволяваш на лични пристрастия да влияят на твоите действия. Смелостта е не само физическа, но и вътрешна. Да устоиш на страха и да останеш верен на своите принципи, дори в трудни времена. Умереността е в основата на самоконтрола, да не се поддаваме на страстите и да запазим баланс в живота си. Практикуването на тези добродетели създава основата за стабилност, която не може да бъде нарушена от външни обстоятелства. Стоицизмът ни учи, че истинският вътрешен мир идва не от това, което имаме или какви успехи постигаме в света, а от това как реагираме на света. Когато запазваме фокус върху добродетелите, не се поддаваме на външния свят, но създаваме вътрешен свят, който е стабилен и мирен. Практикуването на добродетелта е начинът да се справим с бурите на живота и да останем непоклатими. Всеки ден, когато избираме да бъдем добри, справедливи, смели и умерени, ние укрепваме нашата способност да реагираме с мъдрост и спокойствие на трудностите. Това не означава да бъдем перфектни или да не допускаме грешки. Напротив, това означава да признаваме своите слабости и да се стремим към растеж и самоусъвършенстване. Стоицизмът не поставя перфекционизъм като цел, а осъзнатото и последователно практикуване на добродетелите като начин да израстваме и да се справяме с предизвикателствата на живота. Добродетелта не е само в отношението ни към другите, но и в отношението ни към себе си. Да бъдеш справедлив със себе си означава да се признаеш за това, което си и да приемеш своите недостатъци, без да се критикуваш или осъждаш. Смелостта да се изправиш срещу собствените си страхове и ограничения е основа за растеж. Умереността спрямо собствените си желания ни помага да се освобождаваме от външни зависимости и да живеем живот, воден от вътрешната ни сила. Практикуването на тези добродетели ни води към вътрешен мир.
Когато се стремим към добродетелност, не само че подобряваме нашето поведение и отношение към другите, но също така укрепваме нашето вътрешно състояние. Това е, което стоицизмът нарича истинска свобода. Свободата да реагираме на живота с мъдрост и разсъдливост, без да се поддаваме на разрушителните емоции. Добродетелта е основата, върху която изграждаме живота си, и тя ни дава силата да останем непоклатими във всякакви обстоятелства. Животът, воден от добродетел, не е без изпитания, но е живот, в който ние избираме как да отговорим на тези изпитания. Това е живот, в който вътрешната ни стойност и принципи са нашите водачи, а не външните обстоятелства или емоции. Когато поставяме добродетелта над всичко, ние започваме да живеем живот, който е не само по-смислен, но и по-силен, защото сме създали основа, която не може да бъде разрушена от външни влияния. Въпреки че може да се изправим срещу трудности, практикуването на добродетелта ни дава възможността да се справим с тях с честност, мъдрост и спокойствие. Добродетелта не е просто нещо, което практикуваме заради другите, но е начин на живот, който ни дава сила и стойност, независимо от обстоятелствата. Това е основата на стоицизма – да практикуваме добродетелта над всичко и да се изградим като хора, които не се поддават на бурите на живота, а се изправят срещу тях с устойчивост и мъдрост. 8. Често търсим щастието във външни постижения, материални вещи, социално признание или одобрение от другите. Обаче истинският стоик знае, че щастието не идва отвън, а е вътрешно състояние, което зависи от това как се справяме с живота и неговите предизвикателства. Външните постижения могат да ни донесат временна радост или удовлетворение, но те не могат да осигурят истинско дълготрайно щастие. Истинското щастие се намира в начина, по който възприемаме живота и как избираме да реагираме на събитията, които ни се случват. Както е казал Епиктет, щастието и свободата започват с разбирането, че някои неща са под наш контрол, а други не. Това изказване е основополагащо за стоицизма и е ключът към разбирането, че щастието не е резултат от външни обстоятелства, а от вътрешния мир и приемането на нещата, които не можем да променим. Много хора погрешно вярват, че щастието идва с материалния успех или с одобрението на обществото, но всъщност това са външни фактори, които са извън нашия контрол. Истинската свобода и щастие идват тогава, когато приемем, че някои неща просто не зависят от нас. Когато разберем, че щастието не зависи от външния свят, започваме да се фокусираме върху това, което е под наш контрол – нашите мисли, чувства и реакции. Това ни дава възможност да не зависим от външни постижения или мнението на другите. Ако зависят от външни неща, тогава нашето щастие ще бъде променливо и нестабилно, защото външните обстоятелства постоянно се променят. Но когато открием, че нашето вътрешно състояние и начинът, по който възприемаме света, е ключът към нашето щастие, започваме да изграждаме стабилен и устойчив живот. Стоицизмът ни учи, че нашето щастие не трябва да бъде обвързано с това, което притежаваме или как другите ни възприемат. Можем да бъдем щастливи с това, което имаме в момента, без да чакаме някакво външно събитие, което да ни направи щастливи. Това означава да се научим да ценим момента и да се наслаждаваме на вътрешния мир, който идва от разбирането на себе си и от това да живеем в съответствие с собствените си ценности. Истинската свобода идва, когато спрем да търсим щастието в неща, които са извън нашия контрол. Когато разберем, че можем да бъдем щастливи, независимо от обстоятелствата, започваме да се освобождаваме от нуждата да търсим одобрение или признание от другите. Външните награди и успехи не могат да ни донесат дълготрайно щастие, защото те са временни и преходни. Когато се научим да търсим щастието вътре в себе си, започваме да живеем по-свободно и с повече вътрешен мир. Епиктет също подчертава, че щастието идва,
когато се научим да приемаме нещата, които не можем да променим. Често ние се оплакваме от това, което не можем да контролираме, от външни обстоятелства, от действията на другите. Но когато осъзнаем, че нашето щастие не трябва да бъде зависимо от тези неща, започваме да разпознаваме истинската си сила и свобода. Щастието не се намира в това, което ни се случва, а в начина, по който избираме да реагираме на тези събития. Когато външните постижения престанат да бъдат източник на нашето щастие, започваме да търсим вътрешни източници на удовлетворение. Това може да бъде усещането за вътрешен мир, постигнат чрез практикуването на добродетелите на стоицизма, справедливост, мъдрост, смелост и умереност. Когато се фокусираме върху тези добродетели и живеем в съответствие с тях, започваме да откриваме нови нива на щастие и удовлетворение, които не зависят от външни фактори. Ние сме склонни да вярваме, че щастието идва от това да имаме повече пари, по-голямо признание или по-добри условия. Но всъщност щастието идва, когато се научим да бъдем благодарни за това, което имаме, и когато се фокусираме върху вътрешния си мир. Може би не можем да променим всички обстоятелства в живота си, но можем да променим отношението си към тях и да намерим вътрешно щастие в процеса на самоприемане и вътрешна хармония. Простото разбиране, че щастието не идва отвън, може да бъде освобождаващо. Това ни дава възможността да живеем без натиск от обществото и без да се сравняваме постоянно с другите. Щастието е нещо, което ние сами можем да изберем не чрез придобиване на външни неща, а чрез избора да живеем в съответствие с нашите вътрешни ценности и принципи. Когато разберем това, започваме да осъзнаваме, че щастието винаги е било в нашите ръце. Накрая, стоицизмът ни учи, че истинското щастие не идва от външните фактори, а от вътрешния ни мир и самоосъзнаване. Когато разпознаваме, че щастието идва отвътре, ние започваме да живеем живот, който не зависи от външни фактори, а от вътрешната ни сила и устойчивост. Това е най-дълбокото послание на стоицизма – да открием щастието в себе си, а не в обстоятелствата около нас. 9. Животът е непредсказуем, а препятствията неизбежно ще се появят. Всеки ден ни предстоят нови предизвикателства, които могат да ни изправят пред трудности, които изглеждат трудни за преодоляване. Но стоицизмът ни учи как да бъдем подготвени за тези бури на живота. Вместо да се борим с непредсказуемите събития или да се страхуваме от тях, стоицизмът ни учи да ги приемаме като част от естествения ход на нещата. Когато разберем, че всяко събитие, дори и неприятно, е нещо, което се случва по естествен път, ние започваме да се адаптираме по-лесно и да реагираме с спокойствие и разум. Понякога животът ни поднася трудности, които не можем да предвидим. Може би ще се сблъскаме с болест, загуба или неуспех. Но стоицизмът не ни казва да избягваме тези ситуации, а да се научим как да реагираме на тях с разсъдливост. Когато разберем, че не можем да контролираме всичко, което ни се случва, но можем да контролираме начина, по който реагираме, започваме да виждаме живота с различни очи. Вместо да се чувстваме жертви на обстоятелствата, ние се учим да се адаптираме и да намираме решения в трудни моменти. Сенека е казал: трудността на справянето с бедствието не се състои в самото бедствие, а в нашето съпротивление срещу него. Това е една от най-важните идеи на стоицизма. Когато се съпротивляваме на нещо, което е извън нашия контрол, ние само усложняваме ситуацията и увеличаваме страданието си. Но когато приемем събитията, които не можем да променим, без да се съпротивляваме, ние започваме да намираме вътрешен мир. Приемането на трудностите като неизбежна част от живота ни дава силата да се справяме с тях по мъдър и разсъдлив начин. Един от основните принципи на стоицизма е да се научим да гледаме на живота без страх и без резистентност към нещата, които не можем да променим.
Това означава да не се опитваме да контролираме всичко, което се случва с нас, а да се научим да действаме разумно и спокойно, независимо от обстоятелствата. Когато се научим да приемаме предизвикателствата, вместо да се борим с тях, започваме да виждаме живота като шанс за растеж и самоусъвършенстване. Животът не се състои само от щастие и успех. В него ще има моменти на трудности, загуби и предизвикателства. Но това, което стоицизмът ни учи, е как да се изправим срещу тези трудности с вътрешна сила и мъдрост. Ако разберем, че тези неща са част от естествения ход на нещата, ще спрем да ги възприемаме като нещо, което трябва да избягваме, и ще започнем да ги възприемаме като възможности за растеж и укрепване. Когато живеем с нагласата, че всичко, което се случва, е част от естествения ред на живота, ние започваме да се освобождаваме от страха и стреса, които често изпитваме при неочаквани събития. Това не означава да бъдем безчувствени или безразлични, а да се научим да реагираме с разсъдливост и да не позволяваме на външните обстоятелства да ни изведат от вътрешния ни мир. Отрешаващо значение е да се научим да живеем със спокойствие и сила, дори когато животът поставя пред нас препятствия. Стоицизмът не се състои от избягване на трудности, а от умението да се справяме с тях. Това означава да останем верни на нашите принципи и да запазим нашето спокойствие, дори когато нещата не вървят по план. Това, което стоицизмът ни учи, е, че наистина силните хора не са тези, които никога не срещат трудности, а тези, които могат да останат спокойни и да запазят своята вътрешна сила, независимо от обстоятелствата. Когато научим как да се справяме с бурите на живота с спокойствие и увереност, ние започваме да изграждаме по-силен и по-мъдър живот. Всеки ден е възможност да практикуваме тези принципи и да се подготвим за неизбежните бури, които ще срещнем. Когато разберем, че трудностите са част от живота, ние спираме да ги възприемаме като нещо страшно и започваме да ги виждаме като възможности да се усъвършенстваме и да растем. Това е пътят към вътрешната сила, която стоицизмът ни предлага. Ние не можем да контролираме всички събития, които се случват с нас, но можем да контролираме как ще реагираме на тях. Когато приемем това, започваме да изграждаме живот, който е по-мирен, по-силен и по-балансиран. Това е пътят към истинската свобода и сила. 10. Истинската свобода не идва от избавянето от трудностите в живота, а от способността да контролираме ума си, когато тези трудности се появят. Много хора вярват, че свободата означава да нямаш препятствия или трудности, но в действителност тя е вътрешно състояние на умствено спокойствие и контрол. Стоицизмът учи, че истинската свобода е възможна само когато научим как да управляваме своите мисли и реакции, независимо от това, което се случва около нас. Това не означава да бъдем безчувствени или да игнорираме емоциите си, а да се научим да ги наблюдаваме и да избираме как да реагираме на тях. Когато се освободим от властта, която емоциите упражняват върху нас, ние ставаме истински свободни. Емоциите, ако не са контролирани, могат да ни подведат да реагираме импулсивно, да действаме по начини, които съжаляваме по-късно, или да се оставяме да бъдем повлияни от външни събития. Но когато овладеем тези реакции, започваме да разбираме, че можем да живеем със спокойствие дори в най-сложните ситуации. Това е основата на стоическата философия. Ние не сме роби на външните обстоятелства, а господари на нашия вътрешен свят. Стоицизмът не ни учи да бъдем безчувствени, а да бъдем съзнателни за нашите реакции и да избираме как да отговорим на различни ситуации. Това означава да останем спокойни и разсъдливи, дори когато се изправяме пред трудности или конфликти. Когато запазим вътрешния си мир, независимо от това, което се случва около нас, ние излъчваме сила и увереност. Вътрешният мир е източникът на нашата истинска свобода.
защото той не зависи от външни фактори, които не можем да контролираме. Да бъдеш непоклатим означава да имаш силата да останеш стоически в спокойствието си, дори когато всичко около теб е бурно и нестабилно. В момента, в който научим как да управляваме нашите реакции, ние ставаме по-силни и по-балансирани хора. Тази вътрешна сила ни позволява да се изправим срещу всяко предизвикателство с мъдрост и самообладание, без да позволяваме на емоциите да определят нашето поведение. Стоицизмът ни учи, че не можем да контролираме всичко, но можем да контролираме как ще реагираме на всичко, което се случва. Освобождавайки се от влиянието на емоциите, ние започваме да живеем с повече грация, достойнство и мир. Това не означава да бъдем безчувствени или да не изпитваме радост, тъга или гняв. Напротив, става въпрос за способността да преживяваме тези емоции, без да се оставяме да бъдем под тяхното влияние. Да бъдем импертурабилни е да имаме способността да изпитваме емоции, но да не бъдем управлявани от тях. Така можем да живеем в съответствие със своите ценности и да вземаме по-добри решения. Свободата идва, когато спрем да се съпротивляваме на това, което не можем да променим, и започнем да се фокусираме върху това, което можем да контролираме, нашето отношение и реакции. Когато не позволяваме на външния свят да ни извади от вътрешния мир, започваме да живеем със спокойствие, което не зависи от обстоятелствата. Това е истинската свобода. Да не бъдем зависими от мнението на другите, от успехите или неуспехите в живота, а да бъдем уверени в себе си и в своите принципи. Практиката на вътрешната свобода започва с осъзнаването, че не можем да контролираме всичко, което ни се случва. Но ние можем да контролираме как ще отговорим на тези събития. Това осъзнаване ни дава спокойствието да приемем нещата такива, каквито са, без да се тревожим за неща, които не можем да променим. Това е основата на стоицизма – да живеем със спокойствие и мъдрост, независимо от предизвикателствата, които животът ни поставя. Дълбокото разбиране, че истинската свобода е вътрешна, а не външна, ни дава силата да не се поддаваме на страха и стреса. Когато разпознаваме, че вътрешната сила идва от нашето отношение и реакции, ние започваме да виждаме трудностите като възможности за растеж, а не като заплаха. Така можем да живеем с повече радост и по-малко страдание, защото сме научили как да контролираме своите реакции, а не да се оставяме да бъдем контролирани от външни фактори. Накрая, стоицизмът ни учи, че истинската свобода е вътрешна. Това е свободата да реагираме с мъдрост, да живеем с спокойствие и да правим избори, които са в съответствие с нашите принципи, а не с нашите емоции. Когато постигнем това вътрешно спокойствие, започваме да разбираме, че не животът сам, а нашите реакции към него определят как ще се чувстваме. Истинската свобода е в контрола на нашия ум и способността да реагираме с разсъдливост и мир на всяко предизвикателство, което животът поставя пред нас. Да бъдеш непоколебим не означава да бъдеш безразличен или безчувствен, а да притежаваш способността да не бъдеш увлечен от емоциите на момента. Истинската сила идва от умението ни да контролираме своите реакции, своя ум и в крайна сметка своя живот. Когато овладеем емоциите си, ние не ставаме роби на страха, гнева или тревогата. Вместо това постигаме истинската свобода. Както стоицизмът ни учи, истинската сила е в способността ни да останем твърди, независимо от това, което се случва около нас. Пътят към тази непоколебима сила изисква постоянна практика. Трябва да се научим да наблюдаваме своите емоции, без да им позволяваме да ни завладеят, като запазваме умствената яснота и спокойствието си, независимо от външните бури. Това не е лесно, но е възможно. Чрез самоконтрол, приемане на трудностите и непрекъснато стремеж към добродетелта можем да станем непоколебими, като скала сред бушуващо море. Истинската свобода се състои в това да бъдем господари на собствените си реакции.
Ако искаш да поемеш по този път на сила, емоционален контрол и равновесие, абонирай се за канала и активирай известията, за да не пропускаш още вдъхновяващо съдържание. Остави коментар по-долу и сподели как се справяш със своите емоции и какво правиш, за да практикуваш самоконтрол в ежедневието си. Нека обсъдим заедно как да приложим стоическите принципи, като емоционална дистанция и приемане на незгодите, за да направим живота си по-силен и уравновесен. Всяка стъпка към самоконтрола и мъдростта ни приближава към един по-пълноценен и спокоен живот. Заедно можем да укрепим ума си и да живеем с повече яснота и вътрешен мир, независимо от това, което светът ни поднася. В нашите ръце е способността да изберем как да реагираме, а това е истинският ключ към свободата. Не отлагай това, което можеш да направиш сега. Абонирай се, сподели своя опит и се присъедини към нас, за да изградим един по-непоколебим, силен и изпълнен с мъдрост живот.